Здравейте, тук сме победителите от Заримекс Къп и финала по спортинг на Ловно-рибарския съюз. Тук сме с двамата най-големи победителя. Здравейте, момчета! Приятно. Здравейте, приятно. Събитието беше феноменално, събитието беше грандиозно, рекордно събитие за българския пазар. Моля ви се, разкажете ми откъде сте и малко повече за вас. Здравейте, Александър Мичев се казвам. От село Милковица съм, Плевенско, от тамошната дружинка. Казах, наистина, както вие споменахте, наистина е голям късмет. С Жора сме съученици, не само от едно сдружение, от едно село. В един клас сме учили. Аз имах късмета първия ден да я спечеля, той втория. Благодаря на Заримекс първо за самото състезание, беше чудесно. Преживяване. Пушката дойде точно когато моя полуавтомат започна да ме предава и усещането, като пипнах този, казах, между мъжете и пушката е като между любовници. Казвам се Жоро Тихов, състезател съм по ловна стрелба. Имах щастието да участвам в това прекрасно състезание. Много съм благодарен на всички за прекрасните условия и за големите награди, които си позволиха да бъдат. Благодарим и ние на всички участвали. Очаквайте още събития от нас и още големи награди. На слука!